Здравейте, аз съм Дип, с нас и ви разказа как Артюф нападна Джон Сина. Здравейте, стига с този кетч. Така, първото нещо е, ние правим филм, гледайте го, много тъп. Филма е на ужаси. Няма много ужаси. Него има ужас, ама няма ужаси. Има ужаси, но няма ужаси. Може ли малко на Съжалявам, съм се разпил. Това е любовта на живота ми. Снимай ги. Леса, шамар. Вижте, мамо ми беше това. Да снимите на бас. Време. Здравейте. Ти ви разкажа как Артюф нападна малкия Джими. Да. Заляга с Дъвки. някой да знае какво означава. Жива ли си? Жива ли си? О, Мики! Жива ли си? Не. Жива ли си? Ти ми разби ми окото. Извинявай, Евгения прави зайка. Да, бе, да, само мене ме обвиняваш. Сори. Върни ми. Етко! Кажи ми белите зъби. Аз имам. Нямам пушки. И два. Дина ми хана. Значи, когато Артюф... Не знам. Добре. Чао, писаме вас. Комани. Ей! Не обиждайте феновете ми! Аз Добре. не... Манки. Не обиждайте феновете ми! Бицарки. Аре, бе, спирни това. Да, бе! Писаме вас. Искам